Приятели, аз не знам какво правите в момента вкъщи. Силно едно от нещата, които правите в момента, гледате това клипче и трябва веднага след това да потърсите информация къде се намира залата, от колко часа има тренировки и да дойдете в залата, да тренирате при нас. Казвам се Ивайла Гергова, но съм по-позната като Ава. За мен е много важно да виждам как хората градят нагоре. Ава е един много специфичен човек с много уникален стил. А който се чуди какво е Locking House, просто да дойде в залата. Locking е малко по-женствен стил, House е малко по-парти стил. Ава ми направи впечатление със своята изключителна музикалност. Тя е изключително сенсуетивна към музиката и към нейните детайли. Много приятен човек и много харесвам. Гледала съм много пъти на Патали и тя просто разцепва. Тази година я поканих да стане част от нашата крю. Тя знае значението на крюто и аз вярвам, че ще останем заедно дълго време. Най-важното нещо, което ще ви науча, е да бъдете себе си. Вашето виждане, вашия живот, чрез нашите танци. Диес Денс е мястото.